Коремни преси на топка. Центъра на тежестта разпределяме в района на дупето. Практически пренасяме цялата тежест върху краката. Изходното положение. С изправен кръст се облягаме на топката. Ръцете са зад глава. Започваме движението, като отлепяме лопатките от топката до пълно съкращение на мускулите. Принципиално важно тук е типът дишане, което е диафрагмено. Вдишваме въздух, пълним корема си с въздух и при издишването изтласкваме въздуха навън, като максимално съкращаваме диафрагмата. Тук работим в пълна амплитуда. Въобще, ако искате красива преса, трябва да се стремите правилно да дишате и да работите в пълна амплитуда.